Που τώρα στο μισιατά. Че виж, мече си тръгна и как се кортна и мач и удава и сега той. Играй, играй. Аут. Сам. Сичу. Браво, браво, браво.
Что не спать, залег, раглема. Жан, будем видяком. Time out, senior Boris, time out. Контузия на обувката.
Надо. Так с ножницами гуляем. Давай что-то гуляем. А коли ты? Так надо время. Дали, почваме, няма да пресече. Бошка, два ти го запас да го залепим после. Да, да. Ми баха мамата от тогава съм си взял всеки пътка. Постоянно се свирка картони, че Соник Праскал. Ванила! Дай сам изгледай! Браво бе, доска! Браво, доси! Браво, доси! Супер си! Браво, Ваньо! Играем, играем! Сиди! Сам! Сам играй! Гледай вече! Нет, можеш да играй! Можеш, Игор! Сам! Еко, дай! Браво, Ваньо! Пак с него! На втора! Ари по-бързо, вче! Някой да стигне там, да стане.
Да почини, изкарай. Изкара, да излезна. Банка, можеш още. Айде, айде, айде. Взехме я. Гърба, гърба. Сам, сам. Стана без вас, стан ми. Игаве, майя, от това е. Това беше пас. Ама, айде, хората, айде, играй. Държим, ето, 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 ето. Браво, ма, Томче. Избърши под тъбе. Много се разбирате, ей. Няма, няма, няма. Хора, айде. Играй! Играем. Не, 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 не
Миру влиза по-напред, някой да гледа назад. Доска пребери и играй отзад. Сам играй до края. Я аж космет, па.